Здравейте хора, аз съм Крис, това е Мирко, това е Сиско и това е Крис. И днес ще направим трайна от Life Challenge. Те двамата вече имат вода в устата. Той има вода в устата. Чех само да ми повърна. Миналия път. It is Wednesday, my dudes. How's it fishing? Just wait. Say hi. This is why mom doesn't fucking love me. Fuck. Oh my god, dude. Oh my god. I gotta wait for the right one. This is the one. Alright, that's exactly what I thought was gonna Come on back Flash the camera, Phil. Flash the camera when they come by. What are you doing? There's no music playing. Hi, I'm Noah. I teach you how to get girlfriend. With the girl flowers. Bitches love flowers. Bitches love flowers. не това. I called it! Watch me, nay, now watch me, watch me, nay. Go! Go, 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 go! Don't fall, don't fall. Annie, don't fall! Are you okay? My name is Jeff.
I can't fucking do it. We're just talking to y'all. Somebody's mad. Hey, Mom! Hey, Mom! That you had you would you could you do you would. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Cut it out, cut it out. 3, 4, 5, 6, 7. Get it together, sweetie. We have a show this weekend. Red dress on tonight, dancing in the dark in the town. Good evening. Does that feel good? This kid's definitely on crack right now. Okay. You wouldn't even do it. Sorry. My mom's calling. Wait. Who are you? My name is Jeff. Morgan Apple. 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 Did you wash the dishes? I thought you wanted to do that. You were wrong. You love me. Dude, are you 5? Yeah, 5 inches deep in your Хайде, пуснем друго момчета. Ама трябва по Чакай, Фак. Чакай. Ние бе, Чакай. моята вода. Искам от началото. Малко. Чакай, какво ще кажете? It is Wednesday, my dudes. Добре, ще се върна след малко. Така, върнахме се. Сега, Данчо, дай пия. И сега пуснахме вече друго видеоклипче. Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че ти пръсна. че съм пръднал, така ли? Ей, сега всички те чухме. О, значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Майко, винаги съм очаквал, че може да ме запоставиш пред гостите. Това е в твой стил. Но ти, татко, Синко, няма нищо лошо да си признаеш, че просто си ял нещо развалено. си признаш, че едва не се насрава. Я си майката, бе! Бастун! Я си признай какво беше станало, когато имаше разстройство и си беше насрал чорапите и с татко те намерихме по белите плочки по следите, как се беше скрил в килера.
Да се бях насрал тогава. Нямаше да ми мелите на главата. Да ви заеба обукуците нещастни всичките. Да ви го набият едно. Стига си ревал толкова, бе, да дори го е. Калбра, бе! Изкофел тапир! Значи смяташ, че тук не мога да се отмирише, понеже съм прътнал. Тогава сега ще проветри до веднага. А сам влиза ли въздух, а? Ти се успокой, се може да... Влиза ли въздух сега, бе? Аз така цяла вечер правиш стени с присъщата шамара на края. Аре, давайте, бе! Свърши Аре водата. да се бие, бе! Аз и ти долу пред блока. И да им покажем на съседите на кой са му по-мръсни гащите. Знаеш ли как смърди хова, когато се прибираш от работа? Тартофелник скапан. Тук всичките стаи миришат обществен кенеф, аз излизам. Къде хукна сега, бе, върни се тук, бе? Само няма да викаш след мен, защото ако се разбеснееш, ще те натикаме там зад шкафа, виждаш ли го? Ще ви пикам на културата и образованието. Търти смекяри. Тонка! Мамка му, някой друг е бил. Много псовни, много чудо. Радки не се яда. Ко? Имало и втора част, така че като я намерим ще се върнем. Слушайте, бе. Така, намерихме втората част, така че... Опа, извинявам се. Лека в черненко съм изял. Момчета, успех. Продължаваме, айде. Чакай, аз искам да гледам. Съп мига. Гергана? Ти ли прътна преди малко, бе? Да прътна ли? Не. Как, не го ли чу? Да. Признай си, бе, той е човешко, бе. Ние може да сме изперкали, ама не сме глухи. Не, нали ти казах, бе? Тогава от какво така ми се запотиха очилата? Къде да знам? Признай си. Ама какво искаш да си призная? Ти просто си изкофял и ти се причуват разни неща. Сега сигурно беше радиатор. Дай бас ми. С митос. Дай, спряне, как се смееш си така. Лека. Кажи какво става. Нищо не става, просто много ми Айде, сяк. ги издържах. Вчера в даскалото се насрах. Верно ли ме? Я пак повтори, че нещо не те разбрах. Добре, май това беше всичко от този клип. Ако ви харесал клипът, абонирайте за канала ни и до нови срещи. Чао. И ти ли го чу това? Чу ли какво стана?